Общите площи, които ще бъдат третирани срещу кърлежи в община Шумен, са близо 1000 декара. Дейностите се извършват от специализирана фирма, с която общината има сключен договор. Навсякъде, където екипите вече са минали, са поставени информационни табелки с карантинния срок на препарата. До края на тази седмица ще бъдат обработени заслоните в района на Природен парк Шуменско плато, алеята по стълбите към паметник Създатели на българската държава, главните входно-изходни артерии на Шумен, както и парковите пространства в централната градска част. По предварително изготвен график ще започне косенето и третирането срещу кърлежи на тревните площи и в дворовете на детските и социалните заведения. В рамките на 24 часа след пръскането е препоръчително да се избягват разходките на хора и домашни любимци по третираните зони. До края на тази седмица ще приключи подрязването на клоните и излазването на растителните отпадъци в градската градина. Предстои почистване на зелените терени в междублоковите пространства в кварталите Боян Българанов, Гривица, Еверест, около Безистена и Зала Млад. След Великден ще се работи по сигнали на граждани. До края на месец април ще бъдат изрязани опасните и изсъхнали клони в районите на близо 60 адреса в Шумен.